Здравейте, приятели! Днес ще снимаме клип за моят хубав град 4. И аз съм тук. Така, момичето с все още неизмислен прякор. Да. На име Ели. Да. Аз в момента правя ремонтни дейности. Да, сега ще сглобяваме пъзелче. Така. Тоест ще апдейтваш картата. Така. Това мислим да е тук. Това нещо, което и аз построи набързо покрай, че да го сложа. Сега. Ще е тук. И така. Това парче. Ето го стадиона. И сега ще го покажа. И хора, забравих да ви снимам в трета част. Май не ви показах моето затворче, където моята приятелка Ева Б. Истинското име е Ива. Която е гаднярка. Така и ето го това. Може за втори път да ви го покажа. Не съм сигурна. Това е ако падне метеорит. Виждате ли небето колко е черно и объркващо. Това е спонжа. Ако дойде цунами. Същото е. Офисите ни. Така малко звук ще опусна. Така. Интересно. Добре, тя все още се строи покрива, а картата... Я виж как излиза на картата. Ти се строи. И аз съм точно. Някъде на тъмно отидо. Аз гледам сега хора картата. Ето го парка се намираме. По уличката, къде че можем да излезем. Айде. Добре, да слагаме. Да. Чай, че се изгубих. Штрак. Така, пясъчника е малко изрязан, но... Добре, сега отиваме другата карта да слагаме. Тъй като са 3 в целия град. За сега. И сега ще ви представя новите сгради. Само секунда, моля. Аз ще съм Я виж как по-економична. се чува. Да. Аз ще съм по-економична и ще използвам пръчки от края. И защо напусна играта? Защо ли напуснах играта? Добре, хора, сега ще ви покажа новите сгради. Така. Това е за 10 000 една къщичка. Според мен си струват всичките пари. Печки заредени. А това... Аз ще си сменя скин. Я виж по към припевен плод. Той е припевен плод. Аз ще си сменя Защо това гори? Добре, той ще запаля. Аз хванах как вече да ги паля и те. Хоп, айде и този паля. Според мен си струва. Ще пробвам и този скин. Ще изглеждам хора, добре, нека ви покажа моят скин. Ето го за 15 000. Къщата е по-голяма. Много по-голяма. Не баш много. Зомби глава! Ето го стадиончето. Виж скинът ми. Дори хора някак да ви покажа така. Само когато влезе. Така, отиваме към бръснарницата. Добре, няма да е този скин. Добре, тихо. Това не знам защо спря да работи. Чакайте. Да, изглежда Ще проверя системите. Защо не работят? Някой, моля да ми кажете в коментарите защо не работят. Аз съм сложила факел, червен камък и така. Влизаме на поправка. Това харесва ли ти? Ама защо не работи? Човек, виж. Да, хубаво е. Добре, ето този ще е скинът ми. Да, това е блокнало така, но иначе този си е скинът ми. Добре. Сега идвам. Аз не знам какво друго. Тук това. Значи хора, може малко да е смешно, но ако си направил голямо заведение,
Ще знаем да го твачим и това ще има мрежичката за коса. И ето, това е часовник. Разбрах го. Много странен часовник. Ето го. Вижте какво държа. Ето как е. Оле, виж обаче, изглежда се едно малко лище. С жарено лище. И така, друго нещо е този малък магазин за легла. Ето ги цените. Измислял съм си някои по-реални цени и този магазин ще изкарва много пачки. Ето го. И така. Аз ще вляза в моя свят. Добре, щом не си при мен. Да. Ако искаш по-късно, може да дойдеш. Ето тук е за едно преспиване всяка нощ. Безплатно, ако искате да продължите в този хотел, по 15 лева на нощ. Все пак трябва някак си да се изкарват тези пари, нали? Така. Зоопарка ми не знам дали съм ви го казвала, но нека тръгнем малко на разходка. Това е корова. Прилепчета, 3 прилепчета. Леопарди. Бели запурници. Лама, която е вързана, защото много плюеш. О, видяхте ли как с нея си? Видя ли? Да. Яйца! Валят яйца. Бе, това е странно. Аз ще ида на малко на туристическа разходка. Малко ужаки. Добре, това е муле, мисля. Опа, не ме. Боже, добре, сърдитко. Добре, де. Тия вълци бягат, за да не ги оплюи ламата явно. А тя не ги плюе. Ако искаш, ела в моя курорт. Добре. След малко. Цветарско магазинче. С кактуси. Фонтанче. Парите ни си при хора. За малко спираме камерата, за да отида при нея. Те хора, ето ни пак. Ето го моя нов скин. Гледайте го, добре. Ма стой да те огледам, не мърдай. Дай да те огледам. А пак ето това е моето хубаво кръцче. Добре, да ни мърдай да те огледам. Сега те ни мърдай. Искам да видя панделката. Много добре знам какво правиш, нали съзнаваш, че те виждам. И така, тук е тая дървена постойка, е моя блок. Всеки апартамент е за 2500. Знам, че не идваш насам, а пък там, където е тя сега, трябваше да бъде къща Фада, обаче аз разруших портала, защото тя се опита да легне на леглото и гръмна всичко. Да, забравих, че там не може да се... А защо? Защото няма едно купче, скъпа. И сега трябва да го търся. И започва нашето търсене. Намерих. Така, И сега ще ви към Ада. покажем какво стана, когато тя легна на леглото. Да, това стана. С куп паднали гърди. По-добре не трябва да влизаме тук на Survival. Ей, тук има езеро от лава. Аз ще гърмя в легла. Бомба! Бомба! А пък аз просто ще изляза. Аз пък продължа. Обаче да се спалнах. Добре. Добре. Ние се опитахме да
си направим портал до края. Да, моля ви хора, помогнете ни, пишете ми в коментарите, напишете клип, аз ще дойда и ще го гледам. Ще се абонирам за вас. Но само направете клип как да си направим портал на версия Minecraft Pocket Edition 1.1.4. Тук прасе ли си уби глава? Което има взели? Галерия. Синя. Добре, аз ще Айде да играем на криеница. Тук. Не, всъщност аз имам един свят за криеница точно. Добре. Сигурно сега пак ще спре видеото тя, за да може да влезем в света за криеница. Те хора, благодаря, че ме гледахте. Това беше от моя клип. Сега след малко ще пусна Криеница. Да. Клип за И който абонирайте се за мен, абонирайте се за Екито и чао. И харесайте, разбира се, и клипът. Чао. Чао, чао.